Далее сверяем номер группы под группы. И на этом все. Призрак автоматически выполняет оптимальное конфигурирование настроек с учетом особенностей конкретного автомобиля. Также автоматически выстраиваются интерфейсы голосового меню и мобильного приложения в соответствии с доступным функционалом. Например, если автомобиль не оснащен автономным отопителем, в голосовом меню и приложении не будет соответствующих команд. При его подключении команды появятся автоматически, без дополнительных настроек, причем с логичным пользовательским. Не получи визова либерализация, няма да спазва споразумението за мигрантите. Той изрази това мнение, което беше възприето като шантаж и допълни. Ако работата не свърши с либерализацията на визовия режим, ние ще бъдем принудени да се откажем от изпълнението на споразумението от 18 март за връщането на бежанците. Реакцията на Европейската комисия беше съпкавична. Комисията е ще остане напълно ангажирана в осигуряването на пълното изпълнение на споразумението между Европейския съюз и Турция. Очакваме същото и от нашите турски партньори. От страна на комисията ние продължаваме да уважаваме и дори да засилваме нашата ангажираност по споразумението. Притискани. Човек. Изненада ли си? Ти какво правиш тук? Да избягат, но няма да успеят. Минало. Не седи. Той по време на посещение в Западна Германия. Море, пясък. Готови ли сте за бягство? Пътувайте с новите мини продукти Sephora Красиви на път. Лятното пътешествие на красотата започва сега. Мини продукти Макси Красота. Sephora Красиви на път. Paradise Center и The Mall. В авиакомпания Air France през последните 5 дни е довела до отмяната на 900 полета и е засегнала 150 000 пътници. Протестните действия, които се провеждат точно в разгара на летния сезон, се очакват.